знамето на първо основно училище Васил Левски, чисто и неопетнено. Приемам знамето на първо основно училище Васил Левски и обещавам да го пазя чисто и неопетнено.
деца, скъпи родители, уважаеми колеги учители, гости и приятели на Първо основно училище Васил Левски, град Вълчедръм. Приветствам ви с добре дошли в днешния празничен ден. Настъпи моментът, в който след години на обучение, възпитание и много научени уроци в класната стая и извън нея, нашите ваши деца ще получат свидетелствата си за завършено основно образование. За мен е чест да застана до вас и с трепет в сърцето да изживеем това събитие заедно. Събитие като събитие, в пълния смисъл на думата, като частичка от живота на всеки един от нас, защото вече сме свързани. Насладете се на този момент. Той е единствен и неповторим. Толкова ли много време мина, откакто за първ път влязохме в училище? Сякаш беше вчера, като седнахме за първи път в клас, а днес трябва да се разделим с тях. Хайде, някой ще се радва да се разделят с нас. Ти там до прозореца само ги изкушаваше да стават и да гледат навън и ги разсейваше. А пък аз на първия ред само им помагах по-добре да гледат задачите от дъската и по-добре да слушат госпожата. Да, до теб слагаха да седят само най-палавите, най-отпред, за да внимават и да ги вижда по-добре госпожата. Защо плачеш? Как да не плача? Вие се карате, а на мен ми е мъчно, че трябва вече да се разделим. Няма да идваме повече в това училище и няма да идваме повече при тези учители. Не трябва да плачеш, а да се радваш, защото вече сме пораснали, знаем и можем много. Тук се научихме да четем и пишем, да смятаме. Тук научихме за законите на физиката, за химичните съединения, за планетите, за историята. Тук ден след ден станахме по-умни, по-добри, по-големи. Ако още вие не сте разбрали, днес тук сме се събрали. На този ден учебен, в този клас последен. Тук ние много учихме, много знания получихме. Да, много хора ни подават ръка в нашия красив и светъл път, по който вече 7 години вървим. 7 години труд и упоритост и вяра. 7 години приятелство, откровение и обич. Сълзи и смях, сила и устрем. Крачки напред, но и крачки в страни, за да извлечем най-доброто от себе си и да продължим като един неразделен, истински и щастлив клас напред към новото и примамливото. А как започна всичко преди 7 години? Някъде в стария ни скрин носиш дух на нафталин, легнали са спомени от сърцето ни отронени. Те помагат ние да знаем вечното и който мина скоротечно. Аз отмятам върха пайжина и изваждам спомени от скрина. И така година след година. Беше тиха есен, капеха листата. Звънчето биеше с приятен клас. За първи път отворихме страхливичко вратата и влязахме за първи път в клас. И мислехме си нищичко не мога, не знам едно и две дори. Дали учителката ни ще бъде строга, дали другарите ще са добри. Заниза се ден след ден, година след година. И всеки час научавахме по нещо ново. Много трудности срещнахме, но не се изплашихме от тях. И вече знаем, че с труд всичко се постига. Много са сантиментални. Не може да си помисли малко за музика, игри и компютри. Как да не може, слушайте и гледайте. Когато дойдохме тук на училище, за нас не започна веднага мъчилище. Отначало играхме много игрички, трудно се научихме да пишем с рички. Учихме риби, бозайници, птички, формули, закони, мъчкани, чуждите езици ни вървеха, но тестовете трудни бяха. Дроби на равенство и уравнение ни попадава с много търпение, вероятност и логика и безкрайност. Учихме ние бавно на слава. Слънце, планети, електричество, учихме ние голямото количество сили на три невалежни магнити, учихме ние тъй упорити. Симеон тук царо, Борис пък на друго. Ахелойската битка, жите напитка. Местоимение, глагол, прилагателно. Учихме ние много старателно. С много обич, ядва и уважение, както с много взаимно търпение, както на нашите скъпи родители, така и на всички наши учители. Или ни хваляха, или наказваха, но преди всичко на нас ни подсказваха, че ние трябва най-вече да учим, за да успеем след това и да сполучим.
Дитка се присъжда на Анелия Сонева Иванова. Мис Рапунцел се присъжда на Василена Даниелова Атанасова. Мис Модел го няма. Мис Скромност се присъжда на Велика Даниелова Петкова. Мис Спортистка Вилияна Верова Иванова. Мис футболист. Мистър, извинявам се, футболист. Кой е? Как се знае? Даниел. Някъде се снима едната, няма я. Мистър Беля. Мис Справедливост. Кой въвеждаше ред и се караше? Димана. Мистер Умник. Иван. Гледай. Мистер Чар. Ивелин. Аз чакам да видя, че познаете ли. Мистер Доброта. Йордан. Понеже много добри има, за това казвам името. Мис Бъбривка. Касандра. Мис Танц. Кристина. Мистер Блясък. Кристиян. Мис Ред. Мария. Мистер Усмивка. Мистер Усмивка. Мистер баскетболист. Николай. Той добре се тръгна, те го объркват, заповядай. Мистер имитатор. Роми! Заповядай. И мистер Тишина е Слави. Заповядай. И аз искам малко да се обърна към вас, да ви благодаря, че бях съвсем малка частица от вашето обучение. Много се радвам, че всички успяхте успешно да завършите учебната година. Желая ви здраве, радост, успехи и бъдете упорити и дръзновени в следващия етап от вашето образование. Малко подаръчка. Do you want some? What?
Неусетно изминаха 7 учебни години. Започвахме, когато бяхме едва 6-7 годишни. Нашите учители бяха онези, които ни поведоха за ръка света на знанието и се вълнуваха не по-малко от нас. Грижиха се за нас, помагаха ни, трепереха заради нас на състезания и изпити. Старахме се да бъдем добри, но се случваше да допуснем и грешки. Любовта си чрез мъдри слова всеотдайно посяхте у всички, да е в нашите малки сърца, на умелите още ръчички. На прощаване с нашия клас, опростете неволните грешки, нетактичното, детското в нас, в постъпки не зли, а човешки. Госпожо директор, вие ни показахте колко е важно да се учим и да се учим и развиваме. Благодарим ви, че ни вдъхновихте да се следваме мъжите си и да не се отказваме. Когато за пръв път страхливо, аз в класната стая надникнах. Той ласкаво ти ме погали, че в същия миг те обикнах. Когато с несръчните пръсти се мъчих да пиша с мастило. Ти сведено кротко над мене ми вдъхваше вяра и сила. С тебе разбрах, че щом учиш, урокът е винаги лесен. Че винаги трябва да бъда с другарите искрен и честен. Научи ме ти да обичам от ранните детски години. Горите, полята и всичко, което наричам родина. Аз много неща ще забравя, но теб ще забравя ли? Няма. В сърцето си твоето име, до името пазя на мама. Учителко моя любима, аз свеждам пред тебе глава и знай, че завинаги, че имам в твоята искрица една. Госпожа Найденова е непоколебима, за нея няма задача нерешима, дава ни задачи трудни, идеи много чудни, в част на класа за насилието уж говорим, а пък в междучасието починалите се борим. По литература за ценности говорим. Госпожа Никола рядко смеем ни да спорим. От часовете ползата ще е голяма, в граматиката грешка няма. Госпожица Канчина говори за клетки, ядра и мембрани, а те все остават неразбрани. Задачите химични все са толкова нелогични. Затова пък госпожата упорито обяснява на дъската. Госпожа Томина ни носи четки, боички, в картини вижда имената всички, но в най-прекрасни, чисти и добри. За удълчета почта все ни нарича, защото много ни обича. Настоятелен е много той. Иска всеки да изпълни гала и по състезание с господин Осидов побеждава и всички препятствия преодоляваме. Мис изисква перфектно английския да владее, но ако не знаем, никога не ни се смее. Да танцува тя умее, с нея сцените владее. Госпожо Богданова, даде ни ти обичта си, радостна, светла, чиста. Ние ще я вземем и сложим вътре в сърцата ни, скрита.
добрички и ние обичаме ги всички. От малки недоразумения до големи конфликти. Демира е тук, за да сложи ред и мир. Господин Павлов е строг, но справедлив. В коридорите постоянно стражи и ни пази. Леля Данчето е мила и грижовна, винаги с усмивка чаровна, тестовете размножава, но никога не ни ги издава. Безпощадно, то тя победава. Прости ми прегрешенията много. Не се чува. Лили си мете, светли се има какво да кове. Леля Маряна звънеца бие, от час да си отдъхнем ние. Госпожа Евденова е мила и сериозна, винаги с план, винаги подготвена. Всичките ни учители са отговорни. Заслугите за доброто училище, име на училище са безспорни. Грамота. Детектив ДДС се присъжда на Йордан Капунова. Прости ми прегрешенията и болки от другите мен. Грамота. Грамота пунктуационната царица се присъжда на Клавдия Тоски. Прости ми прегрешенията и болки от другите мен. Грамота. Спасителка на спешните случаи се присъжда на Силвия Горанова. Грамота, повелителя на топлината, се присъжда на Светлан Джурджин. Грамота, госпожа Стич се присъжда на Кристина Александрова. Грамота, великата владетелка на домашните, се присъжда на Венера Елкина. Случайна среща, жената бяла, учителката своя разпозна. Грамота, биологихимична бомба се присъжда на Вероника Канчева. И спря. Представих се хубава и млада, скоси от зла в учебен час. И ако днес се бяла. Грамота, повелителя на спорта, се присъжда на Румен Русин. Прости ми прегрешенията много. Грамота, господарката на Вселената, се присъжда на Даниела Кирилова. Учителко любима, добър ден. Снегът в косите падал е неволен. Аз не вярвам, че сняг това
Грамота. Диригентката на въображението се присъжда на Даниела Томи. Целувам ти ръка, прости ми, прегрешенията и болките от другите мен. Грамота. Английската кралица се присъжда на Корнелия Гинина. Прости ми, прегрешенията и болките от другите мен. Ти хора ми направи. Грамота. Супергероиня на подкрепата се присъжда на Демира Цветанова. Грамота. Магиосницата на чистотата се присъжда на Мариана Белина. Случайна среща, жената бяла, учителката своя, аз познах. От мене не беше ме познала. Затичам се и я спрях. И за другата супергероиня на подкрепата, Кристияна Даниелова. Аз не вярвам, че знах това. Аз се замислих кръгия ореолен. Учителко, целувам ти ръка. Грамота. Кралицата на дробите се присъжда на Иванела Сенкова. Прости ми, прегрешенията и болките от другите мен. Хора ми направи. Грамота. Царицата на дисциплината се присъжда на Майя Гуглина. Прости ми, прегрешенията и болките от другите мен. Ти хора ми направи. Учителко любима. Грамота. Феята на буквите и цифрите се присъжда на Росица Евденова. Грамота. Стражът на реда се присъжда на Павел Павлов. Грамота. Магиосницата на чистотата се присъжда на Лили Гико. Уважаема госпожо Найденова, уважаеми учители, колеги, благодаря ви за всяка изживяна тревога, за всеки дъх, за всяка дума, които в последните години вие сте раздали на тези деца, за да ги изведете през пътя и да поставите основата, върху която те тепърва ще градят бъдещето си. Скъпи родители, от сърце ви благодаря за гласуваното доверие. Надявам се да сме го оправдали. Мили деца, това, което ще ви кажа, искам да го чуете внимателно. Зная, че искате да пораснете бързо. Нетърпеливи сте да бъдете самостоятелни, да вземате решения сами. Моля ви, бързайте бавно. Вслушвайте се в съветите и напътствията на своите родители и добре подбирайте компанията си, където и да отидете. Не си губете времето с профани, защото времето, това е най-ценният ни ресурс, лимитиран, персонален. Ние не знаем с колко от него разполагаме. Светът е пълен с празни хора. Пазете се от такива, които ви учат, че е модерно да бъдете тарикати. Те няма да ви изведат на добър край.
Бъдете смели, непримирими. Отстоявайте себе си. Борете се. Пожелавам ви да срещате само добри хора по пътя си. И когато срещнете такива, ги пазете. Не ги изгубвайте. Мечтайте. Човека с мечти намира устрем. Открива цел. Гони я до края я постига. Такива искам да бъдете вие. Мечтатели, смели, дръзки. Знаете ли, за мен децата в класната стая никога не са били имена и номера. Винаги съм заставала пред тях, заставайки пред личности, защото вие сте нашите учители, вие сте нашите лекари, вие сте нашите дипломати, вие сте бъдещите директори, вие сте водачите на бъдещето. И ние всички разчитаме на вас. Затова искам внимателно да чуете последното, което ще ви кажа. Благоденствайте. Благодаря ви. На добър път. Така, ние с господин Русинов имаме една малка изненада за вас, тъй като преминахте през едни състезания, които се проведаха на общинско ниво, след това на областно. И съответно ще имате вашите награди лични. Така, първо ще наградим момичетата, които са взели участие в общинското първенство по баскетбол. Да заповяда Василена Атанасова. Велика Петкова. Лилияна Иванова. Димана Иванова. Мария Иванова. Касандра Иванова. И Кристина Ценкова. Така, това бяха учениците, които взеха участие по общинското първенство по баскетбол. Сега следващият идва ред на момчетата. Така, това също е учениците, които са взели участие в общинското първенство по баскетбол. Момчета. Да заповяда Даниел Тодоров. Иван Костадинов. Николай Ангелов. Роберто Христов. Антон Николов. Така, и областното първенство, което се проведе в Монтана по хандбал, ще ги наградим също с медали. И само да кажа, че тези първенства, които са двете общински и областното, нашите ученици са взели първи места. Данаил Тодоров да заповяда.
Иван Костадинов. Николай Ангелов. Роберто Христов. Радослав Долев. Ростислав Атанасов. И Кристиан Цолин. Само две думи искам да кажа. Не съм си ги написала. Всеки един медал, който е извоюван, има цена. Цената не са стотинките или левчетата, които струва медала. Цената на всеки медал е борбата, която това дете е направило с потта си, с усилията, с устрема да го донесе. Като купа, да го получи като медал, като постижение. Това е частичка от всеки един от вас, която вие допринесохте за нас. И аз ви благодаря от името на ръководството и от името на колектива на училището. Защото вие си вземате медалите, купите остават. Сърдечно благодаря за това, което вие направихте. Иван Атанасов Костадинов. Кристина Благовестова Ценкова. От другата страна. Вилияна Верова Иванова. Покажи им как се прави. Димана Мигленова Иванова. Мария Мигленова Иванова. Анелия Сонева Иванова. Василена Даниелова Атанасова.
Велика Даниелова Петкова. Даниел Красимиров Тодоров. Надолу нещо, Ганче. Не вижда, че имат вътре подаръци. Даяна Надева Великова. Денис Тоников Рангелов. Ивелин Росенов Боянов. Йордан Виктория Върбанов. Касандра Генова Иванова. Кристиян Красимиров Цолин. Мартин Валентинов Иванов. Николай Красимиров Ангелов. Jo, тук, айде. Роберто Калинков Христов. Слави Даниелов Петков.
Слави също взе участие в състезанието по баскетбол. Лилия Стоянова Борисова. Така, и кой каза? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Един неразделен клас с радостни песни и шеги, дългогласеше града след петия час. Един неразделен клас с общи тревоги и мечти чертаеше своя път и вярвахме всички до един, че ни чакат само празници, че ще е добре светело времето пред нас. Къде останахте чудни вечери, без пожелания неизречени? Къде сте мигове пожелавани с откровения незабравени цял живот? Един неразделен глас с радост